Нашите мили депутати заслужават за един такъв катерпилър като този. Нашите мили депутати заслужават за такъв багер, дето е като този катерпилър. Багер с хидравлични ножици. Колите на депутатите да се нарежат с такъв багер и да се закарат в металургичния завод в Перник. И там да се претопят леките коли. Там да се претопят леките коли на нашите мили депутати и там като се претопят и там да се претопят леките коли на депутатите и да подпомогнат Перник. Да подпомогнат Перник с някоя тяхна лека кола и леката кола е да им стане на да отлеят от леката кола друго желязо, което ще стане за или за строителство, или за лична употреба, или за кангали, или за автомобилната индустрия, ламардина, няма значение какво ще стане. Но леките коли на депутатите трябва да се нарежат с такъв багер. Защото трябва да бъдат наказани. Трябва да бъдат наказани тия депутатски глупаци. Защото те за това заслужават. Да бъдат наказани от този тип машина. Дето я снимам сега. Ама няма кой да купи такава машина. Няма кой да купи такава машина на действителност. Да им се унищожи колите. С такъв тип машина. Дето снимам. Това е. Благодаря за вниманието.